Телевизия Пловдивски университет. Отразяване на знаковите събития в Пловдивския университет. Чествания, концерти, инициативи, състезания, научни и образователни конференции, участие в фестивали. Рубриката включва и национални или регионални чествания, в които участва нашият университет или нашите възпитаници. Маршрутът на модното ревю срещу течението е следният. Първа спирка – кръглата барокова градинка Анна Кристина с фонтана. Там ще можете да се насладите на виртуозната пантомима на учениците от Национална гимназия за сценични и екранни изкуства град Пловдив. След това, помогнете от пак това участници и продукто ще се насочите към градско кръгло. Там ще чуете изпълнение на оркестър Вигин. Така и ще можете да си направите много снимки с нашите прекрасни манекенки. Моля ви, леко всички да тръгнем срещу печението. Другата спирка е паметникът, който се извисява над дихата. Разположените по стълбите участници в ревюто ще бъдат обект на професионална фотосесия, напълнена две песни от световния сол репертуар. И така, последното представище на нашия дни е скоро плуващо, че течението е за Балконната крепост Баба Дида. Там точно в 21 часа ще започне грандиозен концерт спектакъл, чийто водещ е звездата на българския театър и наш съгражданин Деян Донков, актьор от Народния театър. Това събитие тя и цялата армия от над 300 участници от цяла България се борят за място в книгата на рекордите Гинес. Ей така е общо взето в ресторант Амазонка. Кокошка съм аз, ха? Но царица хубавица. Куче отива с зъбките си и захапва тухлата мидечкото и я влачи до него. Хайде всички, на здраве! Абе, нали едно време момци са открадвали моми? Сега пък ще стане обратното. Ей, да му се не види и пъпленето и чудото. Взимай, брат си, веднага навън! Колко бързо минава времето, докато се занимава с дюшеци, чадъри, животица търку, търку! На здраве! На здраве! Момичка, извинете, но кетерингът още не е започнал. Това беше откус от спектакъла Амазонки по текстове на Камен Донев. В него, както вече разбра цяла Европа, участваха 5 български жени със сложни съдби. Пък най-много ми е жал за майката на Сами. Майката на Сами е нашата дизайнерка Вяра Бориславова. Искам от най-дълбоката частица на душата си да благодаря на професор доктор Александър Илиев, че повярва в мен и че ми се довери. Благодаря! На последно място благодаря на моя екип от News Shop на ателието, което сътвори всички тези рокли. Само да кажа, че ушихме 100 рокли за 100 дни. Разговори с преподаватели, служители, докторанти, магистри, студенти, специализанти по теми, свързани с качеството на образование в университета. Рубриката е място и за предложения, които биха подобрили учебния процес, администрирането на специалностите, научните дирения и културния живот в Пловдивския университет. Аз по принцип свиря на класическа гитара или по-скоро свирих. И това ми беше един от инструментите, с които изпитвах особено удоволствие. Така че смятам така. И сега смятам, че човек разбира едно изкуство, когато в някаква степен има практика за него. Особено с пластическите изкуства и с музиката, трябва да усетиш инструмента, иначе няма да разбереш как той ще въздейства емоционално, но колко добре изпълнява даден, да кажем, цигуларено произведение. Ако нямаш никакъв опит с музикален инструмент, просто няма да усетиш. Сега аз разбирам майсторството в китарата, защото съм го
съм използвал китарата и то произведения съм свирил на различни класици. Така че и в този смисъл музиката ми е, как да кажа, вкоренена. И освен това аз мисля, че опитвам се по-скоро в картината да вкарам музиката по някакъв начин. Е, не така както е разсъждавал Кандински чрез символиката на цветовете, а по-скоро с музикални инструменти, но също свързани с определени цветове. Но някои музикални инструменти за мен имат символен смисъл. Създаване на видеоуроци за следните образователни модули. Предучилищен етап, начален етап, прогимназиален етап, гимназиален етап, професионална ориентация, дуално обучение. Рубриката включва и създаване на методически модули, чрез които учителите от различните степени на средното образование сами да могат да онагледяват уроците си с помощта на театър, телевизия, компютърна анимация и кино. Някой си човек имал син. Когато той пораснал вече за женитба, баща му почнал да мисли как да го ожени за добра мома. Мислил и най-после намислил. Натоварил една кола с сливи, път тръгнал по селата да ги продава. Хайде! Давам сливи за смет! Сливи за смет! Жени, моми, баби разшетали се да метат къщите и да се надпреварват коя повече смет да събере, та повече сливи да вземе. Пък смет дал Господ колкото искаш! Една носи цял чувал, друга делва, трета пълна престилка. Носят и се хвалят. О, Мари, гледай колко смет събрах из къщи! И човекът събирал смет, давал сливи. Всички доволни и той весел, не може да се насмее и нарадва. Най-после дошло едно хубаво момиче, което стискало малко смет в една кърпа. И то рекло сливи да купува. Е, хубава девойко, много малко си събрала. За толкова смет какви сливи ще ти дам? Донесла бих и повече, чичо, ама нямаме, хич нямаме. И тая не е от нас. Дадоха ми я съседите, задето им помагах да метат. Такова чисто и работливо момиче, което не държи вкъщи прашинка смет, ще бъде най-добрата къщовница. И той я поискал за снаха. Оженил сина си за нея и много сполучил. А приказката разказа за вас Елин Пелин. Телевизионно, анимационно и филмово представяне на мерките за екологично отношение към природата. Отпадъците, защитата на околната среда и животинските видове, биологичното равновесие, космическите технологии и замърсяването на космическото пространство. Рубриката съдържа разяснителни визуални материали за въздействието на човека върху околната среда, събира сигнали и идеи за решаване на екологични проблеми от компетенцията на академичната общност.
отразяване на научните постижения и изследвания на екипи от Пловдивския университет. От идеята през процесите до реализацията и ефекта – научен, образователен, икономически, екологичен. Рубриката съдържа и предложения за нови научни изследвания под егидата «Имам идея», които могат да бъдат подкрепени за финансиране от поделение научна и проектна дейност НПД на университета или разгледани, разработени и проведени в съответните катедри. Среда ще води Цвети. Миналият понеделник аз си помолих да се подготви и да ме замести. Цвети, ела тук на моето място, а аз ще седна на твоето. На тегачка. Евдокия, следващия понеделник ти ще си на дъската. Един от жизнено важните елементи в природата е натрият. А по разпространение той е на 6-то място. Отбелязва се така. Коефициентът на полезно действие е характеристика, която отразява ефикасността на система, служаща за преобразуване на енергия. Измерва се в проценти. Нищо не стоплих! Колкото по-висок е процентът, толкова по-ефикасно системата преобразува енергия. Тоест? Тоест натрият пести енергията! Ако имаш 10 лева на стотинки, да не изгубиш нито една, докато тичаш. Като джоб с цип. Я пусни нататък. Химичните свойства на натрия са взаимодействието му с различни вещества. Заснемане на открити уроци, изложби, спектакли и концерти, клипове, филми, участия, фестивална и международна продукция на Пловдивския университет. Рубриката включва и независимо студентско творчество, участие в конкурси и фестивали, в професионална, театрална и музикална продукция, в кино и телевизия. Хей, добре дошъл, сега ще видиш нещо лудо. Налека скорост влиза кой? Детето чудо. Няма наши и ваши бате, тук е само сами. Свива ви сърбите точно като оригами. В другата реалност се е носи в телепорт. Връхлита много бързо под краката си с лейвборд. Завойте няма грешка, виж наляво, виж надясно. Не прави това вкъщи, защото е опасно. Ей! Лейвборд, сами кара лейвборд. Най-добрия слейвборд сами. Ако не харесваш сами, това е само в твой ущърб. Прави те посмешен брат от финия си фърб. Когато каже нещо сами, винаги е прав. От Рома Рейс и Русев много по-здрав. Ей! Лейвборд, най-добрия слейвборд сами. Представяне на покани за подготовка на проектни предложения. Рубриката съдържа уроци за подготовка, кандидатстване, изпълнение и отчитане на проекти, финансирани от НПД, както и указания за кандидатстване по европейски и транснационални проекти от глобален мащаб. Ние сме в Венеция и зад гърба ми има надпис към Риалто. Това е известният мост, от който ще ви кажа още една тайна за европейските проекти. Здравейте, вече сме пред моста Риалто в Венеция. Обещах да ви кажа още една тайна за европейските проекти. Ще ви дам още един ключ към подготовка на успешния проект. И това е, не чакайте да отворят поканата за прием на проекти, за да започнете тогава да мислите за своя проект. Инвестирайте достатъчно време и пари предварително да започнете да решавате от какво имате нужда,
каква идея имате, как да я реализирате, какъв екип ви трябва, за да може да подготвите наистина качествен проект. Ако чакате в последния момент, гарантирам ви, че усилията ви почти е сигурно, че ще бъдат напразни. Представяне на факултетите и специалностите в Пловдивския университет. Начин на кандидатстване, подготовка и изисквания, кандидат-студентски курсове, такси, възможности за стипендии, ползване на общежитие. Разкриват се предимствата да си студент, магистър и докторант на нашия университет. Репортажи от кандидат-студентската кампания и блиц-интервюта с новоприетите студенти, които споделят очакванията си. Карам към безкрая, карам да взема рай, да ти го донеса, защото теб те домазя. Карам, мягай ти у себе си, карам, покрай ти на ти белези да те задоволя, защото явно съм сама. Но моля те, бъди си вкъщ, че няма да сме чужди, върти с мен сега, поне за предъща. Но моля тебе, ти си вкъщи, ще се хилим и ще връщим нашите деца, малките деца. Colui che mette meco la mano nel piatto, colui mi tradirà. Рубриката съдържа информация за анкетите, които се провеждат в Пловдивския университет. Дават се инструкции за попълването им и смисъла на обратната връзка в образователния процес. В предаванията се предоставя линк към анкетите. Те могат да се попълват онлайн от повече студенти. Анкетите са важни за оценката на качеството на образованието в университета, както и за бъдещи одити и акредитации. Аз съм Исмел Ходжев и днешната тема ни е за Деня на театъра. В нашия университет, т.е. Пловдивския университет, дали се обучават актьори? Да. Да, обучават се. Дали в България се празнува по някакъв начин и какви събития се честват на този ден? Големи актьори съм се запознал, примерно последния път се запознах с Иван Ласкин, обменихме някакво и така, имам опит на сцена, имам опит и в публиката и ми е интересно много. Здравейте! Здравейте! Имаме няколко въпроса към вас, свързани с Деня на театъра. Знаете ли кога се чества Деня на театъра? Утре! Знаете ли дали в България се чества по някакъв начин, какви събития се честват на този ден? Ами не, нямаме такава информация. Знаете ли в нашия университет се обучават актьори? Да, знаем. Знаем, че има пиеси, ходили сме на някои от тях. А харесаха ли? Да. Знаете ли колко процента от нашите актьори в Пловдивския университет се реализират в тази среда? Не. 10, да кажем. Предположение. Ти предположи. Предположи и ти. 10 е щедро казвам. 10. Добре да, да речем 20, нека съм малко по-оптимистично настроена. Не знам защо. Всички, които интервюирахме, казаха малко процента. Всъщност 65% от нашите актьори се реализират в тази среда. Екипът на проекта ви желае весела Коледа, щастлива нова година, през която да се срещаме често на екрана на телевизия Пловдивския университет.